Следващият ни гост успя да накара всички в държавата да говорят само за него за около седмица. Заради едно свое парче, песента «Бяло-зелено-червено». Мишо Шамара стана обект на прокурорско разследване за обругаване на националния флаг. След като духовете се поукротиха и прокуратурата се отказа да повдига обвинения, Мишо реши да отиде до Страсбург. Защо ще разберем от него самия сега. Заедно с него в студиото и евродепутатът Слави Бинев. Здравейте! Здравейте, момчета. Защо сега се ходи в Страсбург за такива неща? Защо човек решава да отиде там? Вие защо отидахте? И на тебе ти иска да дадат 2 години затвор за това, че сега си с очила, примерно. Къде отидеш? В момента държавата се управлява от един изключително ненормален човек, който само защото не го боготворим, Господи Боже, ти великолепни, дето ти разбрали ли, кучето му станало шампион по куче днеска. Световен шампион по куче. Памела най-хубава. Да, бе, луда работа. Добре, чакай се ти. Нормална работа. Ще отидем да крещим в Страсбург, защото трябва да крещим. Слави да ти обясни. Не, аз към тебе да те питам. Нали стана ясно, че обвинения няма да ти повдигат? Нека само аз да обясня тук. Значи първо, именно поради това, че се разбра, че той ще ходи до Страсбург, те за това опадна. Единственият страх в момента на правителството е Европа въобще и безумието, което те правят, защото те много добре знаят, че ги дискредитират. Също така в Европа, независимо от това, че тук името ГЕРБ е нещо като СИК и ВИС взети заедно в момента и буди страх в хората в България, навънка буди само абсолютен срам и сарказъм, нищо друго. Навънка се случва само това. И по тази причина те в момента, в който видяха, че той няма да се спре, защото те по този начин искаха да го спащат. И това трябва да ви кажа само нещо. Цялото дело е направено само по една единствена причина. Няма нищо общо с флага и това. Това е дело от преди това. В момента, в който него го видяха на митинга, най-големия митинг от 15 години насам, до мене горе, те си помислиха, че това е вече, нали, трябва да дадем някакъв warning, трябва да дадем някакво предупреждение към всички звезди, въобще хората, които така събират вниманието. Виждате ли какво ще се случи с вас? Това беше едно размахване на пръст, абсолютно сигурно. И всяка подмяна на темата карат всички да си мислят, нали, дали някой не се е превърнал в домашен адвокат на това правителство. Нали? Добре, аз съвсем разбирам, че е нормално да реагираш емоционално и така нататък, но като погледнеш нещата, чакай да те питам, като погледнеш нещата отстрани, не мислиш, че все пак това е може би престараване на някой някъде. Значи, що ме допуснете това престараване, това е лизане на гъс. Това е лизане на един генералски, каратистски, баскетболистки, шампионски, по всичко. Добре, няма да използвам думата задник. Не, защото е сутрин, не за друго. Вижте си рапър, ти можеш да си говориш каквото искаш. Това е ясно. Това, че самият човек, щом не е могъл да се организира тази държава по този начин, аз виновен ли съм? Да си ходи, бе. В смисъл той, щом хората, работещи за него, си мислят, че трябва да пречукат някакъв... човек, ти само ти кажа нещо честно, защото знам ли, сега си малко да ще живея пак. Аз в момента знам, щом всеки човек, който казва, ти си луд да трагаш на този човек. Всеки го е страх. В момента хората ги е страх. От министър, председателя ни, мен трябва да ме е страх за живота ми, ли, бе? Ей, тапанар! Не, дей така. От какво точно те е страх сега? Кой е заплашвал? Само за секунда. Не, нека кажа, това са много тежки обвинения и в този смисъл е леко ли е това, да те вкарат за створа? Естествено, затова искам да разбера какво точно се е случило и какво точно имаш предвид. Не казвам ви кажа, защото той е много емоционален и се вижда това нещо. Значи той явно премиера на името Мишо почва да кори някакви планове и почва да измират хората, независимо на колко са години. Независимо дали това е Мишо Бирата, независимо дали това е Мишо Бирата, независимо дали това е Мишо Шамара, дали човек напълно нормално да се притесни. Ако някой има някаква такава по-бързо забравя някои неща, другите хора не ги забравят. И те много добре знаят, че най-важното нещо е това, че ние в момента водиме този разговор, е в момента отмяна от най-важното нещо. Имаше 17 точки, които бяха прочетени на този митинг, на които нито една телевизия не си позволи да зададе тези въпроси до край, докато получи отговорите от по длъжностна характеристика задължения министър-председател. Защото това, което ще се случи, хората са напрегнати, хората са нервни, и ще се случи европейска пролет в България. И трябва да ви кажа, че за това ще са виновни както този, който не отговаря на въпроси, така и журналистите, които не са задавали тези въпроси. Защото те са длъжни, журналистите трябва да бъдат, деца вика, авангарда на хората, които са любознателни, на хората, които искат отговори, а не да бъдат домашни адвокати. Най-пътито е, че медиите са купени от 90%. Чакай, сега не дей така с такива силни обобщения, моля. Как да се ние за какво ходим в Страсбург?
За какво нас не викат в лайфстайл предаване и така. Примерно, за моето име е абсолютно забранено. Аз съм нещо като Валдемор. Аз съм нещо като този, за който не трябва да му се споменава името. Те дори в момента най-големия страх съм аз в момента на това правителство и те направиха супер грешката, че въобще се захванаха с човек, който се занимава с мен, защото от тук нататък аз ще бъда абсолютно да защита на всеки човек около мене, който бъде закачен. И не ме интересува. Всеки един от тези хора, трябва да ви кажа, че аз се подготвям в момента наистина една група от дисиденти. Независимо, това са артисти, това са бизнесмени, това са кметове. Всичките тези, които са били репресирани от тази система. Направо новото Белене, защото той играе в момента ролята на Сашо Сладура, новото Белене ще го закарам там и ще се знае, да се знае каква диктатура има в България. Това е положението. Защото това може да не се случи, ако действително медиите бяха на местото си и бяха забили през афраните и кажат, не бе, ние искаме да се отговорят на тези въпроси, които се задават. Другото нещо, по време на пресконференцията идва някакво момиче. Аз стори ми се, че е полупразна залата, като давате тази пресконференция. Няма такова нещо. Отзади има в зала за 120 места човека преводачи, които дават директна информация през камерата. Всичко това се взима от ниждоровете отдолу. Гледайте работата, които искат да ти скарат. Внушение. Идва едно момиче, раздава на всички журналисти описано как аз съм обругавал, нали, някакви знамена за думи, това е забранено между другото. Точно така. Значи, той е наистина малко по-редно. Защо само? Значи, само да ви кажа. Истината е, че ако някой друг беше на негово място на този митинг, той щеше да бъде викан. Защото той дори не изпълнява това нещо, за което го подвеждат него. Тези хора, които го изпълняват, не че го оправдавам него или искаме да накиснем някой друг. Точно още една минута, затова аз искам да питам, Мишо, ти наистина ли сериозно се чувстваш застрашен от нещо и от какво? В смисъл, в момента срещу тебе проверка няма, всичко е приключило. Каза, че се заплаши. Аз го накълтирах този тапанаря, брат. Как няма да приключи? Тази държава е пълен Бойко Борисов. Искам да се хори, искам да те уволним, човек, махай се, развеш, не могат да гледаме и ние не сме малко, ние сме всички, освен купените от тебе хора. Медиите и опозицията решава да не те дават по телевизията в момента. Тези, които ги дават в момента, между другото, по политическите блокове в момента, независимо дали се правят опозиция, те са от ГЕРБ. Точка по въпрос. Това трябва да го знаеш. Един истински опозитор не трябва да го дават по медиите при тези, които между другото обслужват единствено и само в момента диктатора. Кажи ми ти конкретно, при каква ситуация, от какво си се почувствал застрашен, за да сме конкретни? Първо, че искаха да ме вкарат в затвора за думи, които даже не съм казал. Добре, тук очевидно си признаха, че са сбъркали и цялата тази работа приключи. Бойко каза, аз те не ги харесвам, защото харесвам. Добре, той каза, че не е чувал вашето парче, ако правилно си спомням. Да, че не ме познава, пък ме рязал ленти и така. За жена си спомена, че за жена ми подаря, идва един човек ми подаря роза на жена ми и вика, тая е обожател. Идва също и ме дърпа така арогантно, вика, бе, ти що не се живееш щастливо с хубавата жена, бе? И аз викам, който вика, дадем 100 000 евро. И аз знам ли, може да е пияница, може да тъпотия някаква. Викам, не, аз искам 10 милиона. И он тествам го, защото аз също съм уличен човек. Аз съм много бързо мислещ уличен човек, разбираш. Аз съм израснал в нощния живот. В смисъл, много ме подценявате тапанари. И он вика, ма как е това, ти си в Холивуд? Щом почна да ми преговаря, значи от тях, разбираш. Не да дадем 10 000 евро. Не е малко в конспирация. Човек, ти в коя държава живееш, бе? Ама как ще идва някакъв човек? Не, бе, в коя държава живееш, ти сляп ли си? Не, бе, сериозно ви казвам, вие слепи ли сте, бе? Някакво страхото ти паляч, бе? Значи, при това най-важното нещо. Паляк! Това нещо не приключва с това нещо. Не съм неолюбивно да ме вкара в затвора, бе! Естествено, само че в момента никой не се опитва да те вкара в затвора. Вече! Вече! Искам да го запомните, бе! Чакай малко. Значи, вече, бе! Що вече не искат? Опасното нещо е, че това не е... Естествено, че се нервирам. Това е за нервиране. Това е да обръщаме маси и да ги разкараме те гадове мръсни. Добре, Мишо, Слави, благодаря ви, че бяхте... Най-важно е да се знае, че това нещо не приключва с приключване на делото. Тези хора действат по всички останали начини, с заплахи. Това, което искаш той да обясни. С заплахи. Пращат премиера, праща мутри. Вече те пращат и полицията, бе. Те пращат и всички останали за проверки и така нататък. Те вече прибират децата. Едно време наглите прибираха децата. Сега ги прибират директно с полицията, за да могат да се префърлят. Не искам да ви спирам. И прекъсваме за кратко. Останете с преди обед и след рекламите.